Има бая краставици и домати. Обаче са доста големи топузи. Ти се баха и си ли си ял краставици? Сега ще ти дам. Вижте само пъпишова краставица. За какъв топуз става въпрос? Не се прави на срамежлива, ти изяди всичките краставици. И искам да се направя още малко трошиене, защото ми приключиха. Май ще ги обера и няма ли да е днеска, ами друг ден, защото те са малко. Те ще пробвам, да мога всъщност да ги добавя сега, после да добавям още нови. Май така ще направя.